Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой ще си поговорим с Анжела Борисова. Здравей, Анжела! Здравей, Калояне! Радвам се, че ни гостуваш. И аз се радвам, че ме покани. Благодаря. Темата, която определихме, е пътя към здравето. Да. Ще се радвам да ни споделиш част от твоя път към здравето, как си започнала, какво си правила, докъде си стигнала. Да, благодаря. Дойдох тук, за да разкажа пътя, по който вървях и резултатите, до които стигнах. Преди 20-ина години за пръв път чух диагнозата синдром на Бехтерев за себе си, което много ме оплаши тогава. Болестта е доста сложна, тежка. Имах сковавания в тялото, много болезнено. А и трябваше да започна да взимам някакви мерки за себе си. Бях около 20 годишна, не ми се прибираше вкъщи. Обичах да се разхождам, да танцувам. Искаше ми се да продължа да правя тези неща. И започнах да търся всякакви алтернативи, защото медицината не предлагаше пълно излекуване, а просто поддържане на болкоуспокояващи и противовъзпалителни средства. Тогава започнах да чета учителя, йога, аюрведа и всякакви такива системи за оздравяване на тялото и душата. Търсих причините на това, което ми се случва. Много път извървях от тогава. Много проби и грешки имах. Но мога да кажа, че вече съм се спряла така на 4 стъпки, които смятам за добри. Сега преди 4 години и половина имах втора криза, която пак ме остави на легло и трябваше да започна отново. И тогава вече мога да кажа с сигурност докъде доведох своите изследвания. Важно е движението, гимнастиката. Използвах метода на Норбеков, който раздвижва всяка става и гръбначния стълб. Храненето е много важно, прочистванията и тук напоследък стигнах до сухия пост, който също много ми помогна. Това са стъпките, по които вървях и мога да кажа, че доста ми помогнаха. Да. Когато си правила тези стъпки, сигурно си започнала постепенно, минала си през и някакви междинни етапи. Ще ни кажеш ли, сухия, понеже сме си говорили с теб, ти казваш на сокове, като си на воден пост, не е като на сух пост. Само да уточня, че сухия пост е когато се въздържаме от храна и вода и сме само на въздух, мисли, чувства и живот. Да. Да, различно е, много е различно. Но разбира се, е хубаво да се мине през няколко вида пост, за да може човек да си направи изводите, да може да разгледа себе си, реакциите си, начина на въздействие на тялото и да може да прецени, да прави разлика
между това, което му се случва, когато се храни и когато не се храни. Интересни са нещата. Само когато започнеш, можеш така добре да ги усетиш. Била съм дълго време, карах на методите на Лидия Ковачева. Да, помогна ми много тогава, но не можах да стигна такива дълбочини, както се стига при сухия пост. Сухия пост завзема тялото ти същество и го прави много по-чувствително, сензитивно и дълбоко осъзнаващо. При сухия пост много интензивно присъстваш. Присъстваш в този миг и просто нищо не може да те отклони от това да си в себе си в момента. Много силно преживяване. Може би това е най-силното нещо, което аз съм преживявала досега. По принцип характера ми е отворен повече навън към другите хора. Работата ми е с общуване с хора и такава ми е природата. И много трудно навлизам навътре към себе си. Много трудно осъзнавам себе си. И сега това, което ми се случи, може би и болестта така помогна за това, беше крайно време да погледна в себе си по-навътре и да разбера какво се случва с мен, в мен, какво е живота и какви са механизмите на съществуване. За всичко това ми помогна сухия пост. Може да звучи така странно, но сухия пост не помага само за физическо прочистване на тялото. Много голяма роля има и за психическо осъзнаване на процеса на живота. А прилагайки тези неща, днес докъде си стигнала? Ами, мога да кажа, че от една година и половина вече нямам никакви болезнени места по тялото. Разгледала съм всичките си тъмни кътчета, непознати, тъмни непознати, които досега не съм обслужвала и те са загубили своята еластичност и дейност. Нямам вече болки, мога да кажа, че изследвам доста така старателно себе си, начините си на мислене, навиците си, поведението си и осъзнаването на това, което ми се случва. Правя си всекидневни физически комплекси на Нурбеков, йога, бягам в парка. Просто не можеш да кажеш, че имам такова тежко заболяване. Радваш се на живота? Радвам се на живота, да. Откривам нови неща в живота, на нов етап съм. Просто интересни открития. А замислиш ли се над това, ако не беше поела този път, какво би било? Ох, много се замислям. Тоест, вече не се замислям, но така много се стряскам, когато си помисля. Случва се, ако не мога да направя гимнастиката, ако се храня малко по-безразборно и затъна отново в светските ежедневни преживявания, веднага гръбнака ми, врата, главата започват да се обаждат и да ми казват: «Ало, върни се! Тук, тук, тук!» И веднага, дори един ден сух пост,
всичко се почиства. Много интересно, около гръбнака се случват всичките тези неща. Почиства се, освобождава се и просто започваш да летиш. Да, а от тук нататък? Ами от тук нататък продължавам. Продължавам, имам идеи, имам планове. До сега започнах по един ден сухпост, направих 2, 3, 5, 7, стигнах до 9 дни, което е голямо преживяване, голямо постижение, интересни събития се случват вътре в теб, тогава живота навън замира, остава живота вътре, който излиза, че е много по-огромен и всеобхватен от това отвън. Интересно е, хубаво е да се преживее. А как съчетаваш поста с семейните и работните дейности? Ами научих се. Първоначално беше трудно и странно и за семейството ми. В работата много малко хора знаят за моите дела. Опитвам се да не го показвам. Успявам. Когато са дълги постите, трябва почивка. Трябва уединение. Ако го направиш в планината, е прекрасно. Правила съм го. Съвсем различно е. В планината повече обръщаш внимание на духовните преживявания вътре, на природата. Разбира се, тя е великолепна, тя е извор на живота, на въздуха. Също и в града е интересен сухия пост, защото тогава пък има едно хубаво преживяване. Жертваш се за другите. Отново правиш всичко както си трябва, както е нужно за деня, за останалите, като ти си в сух пост. Това също е много интересно да се преживее. Това е хубава опитност на сухия пост в града, дългия сух пост в града. Докато дългия сух пост в планината, в природата, пък е твое лично преживяване, не е свързано с останалите хора. Много е интересно, много е хубаво, трудно, разбира се. Но уникално преживяване. А как излизаш от поста? Как отпостваш? Ами лесно. Когато решиш, съзнанието вече започва да се настройва. Започваш да се връщаш назад към живота навън. Захранвам малко. Първо с вода, разбира се. Вода. А след това свежи водни продукти, плодове и зеленчуци най-вече. И в последствие храната, която смяташ да захранваш след това. Зависи какво си проучил за себе си по време на пост. Зависи как смяташ да продължиш. Постепенно включваш останалите храни. Гледам да е малко, да е монохранене или пък нещо, което много обичам, също си го позволявам, когато захранвам, но да е мъничко. Не е нещо трудно. Да. Благодаря. Ние ще сложим отдолу линк към Facebook групата, в която е за прочистване и в която ти пишеш и четеш, за да може някой, ако иска да се допита до теб. Разбира се, да. С удоволствие ще... Ако мога да помогна на някой, ще го направя. Да. Важно е здравето. Много. Много е важно здравето.
И слава Богу, имаме много пътища да го постигнем. Да, слава Богу, древните са ни дали много системи. Видя се, че трябва да се съобразяваме с тях. Да. Нищо, че смятаме, че можем всичко на този етап от живота на човечеството. Смятаме, че знаем всичко. Излиза, че е хубаво да поглеждаме и назад. А какво е здравето? Връх или път, как мислиш? О, разбира се, че е път. То е и връх, и път, но пък не можеш да стоиш на върха непрекъснато. Трябва да вървиш, трябва да разглеждаш себе си като система, като процес, който се развива. Всичко, което ни се случва, е за наше развитие, за наше осведомление, как да живеем, какво да разглеждаме, какво да учим. Нещата са и прости, и сложни, винаги най-доброто за нас, това, което ни е нужно. А ако някой те попита, сега почвам как да вървя, ти какво би му казала? Ох, ами първо трябва да учи, да чете, да разглежда, да си задава въпроси, да попита себе си, да разгледа себе си, как реагира, какво мисли, защо така чувства, защо така му се случва, да опише, да напише на лист думите, които описват добре болестта му или състоянието му, да ги разгледа. Това е част от характера му. Трябва да види къде греши, къде не познава нещата и да започне да прави опити със себе си. Движение, храна, психологически размисли, осъзнаване на себе си, на живота и работа, търпение. Няма да стане за утре. Нито за вчера. Нито за вчера, да. Трябва работа във всички посоки. Да. Ти си започнала постепенно. Да. Постепенно започнах с по един ден. Най-много дни съм правила сега пролетта тази година, ранната пролет, 9 дни. Това е в момента достижението ми, до тук стигнах, като всеки сух пост е определено пространство, което ние трябва да отворим вътре в себе си и да разгледаме и да преработим. Затова е хубаво да е постепенно, да си подготвен, да можеш да асимилираш, да отработваш после в ежедневието. Това са... Поста и процеса не свършва с края на дните на сух пост. Той продължава дълго след това. Дори, може би, не свършва въобще, защото от април до сега аз още обработвам тази информация, тази енергия, която тогава преживях. Да. Сега за финал, финални думи, ако нещо се сещаш, което не сме засегнали. Ами, искам да кажа на всички, че да се борят каквото и да им се случва, да го разглеждат като част от себе си, да се опитват да го оправят колкото могат и да се радват на живота, да се радват на това, което им се случва, защото то ще им отвори нови хоризонти за размисъл, за живот и за начини на
на съществуване. Благодаря, Анжела. И аз благодаря, Калояне. До нови срещи, драги приятели. Надяваме се, предаването ви е било полезно. Всичко най-добро. Довиждане от мен.